За елегантната си визия не правя компромис. Модна къща Юнона. Preview. Preview. Андрея гостува в открит микрофон на Сигнал БГ. Много ми е приятно, че си мой гост. Седмица време след като излезе твоя нов проект "Най-добрата", дълго очакван от публиката. Добре дошла. Добре заварила. Не мога да че мина една седмица толкова бързо. Последно време ми мина дните. Докато се обърна, вече ще мина половината година, като че ли вече 6-ти месец скоро ще дойде и малко ме стряска това, защото аз имам толкова много голямо желание да направя толкова много неща, като че ли някакси няма време. А всеки един проект изисква адски много време, адски много подготовка и затова ничото никога не ни стига времето. Колко време подготвя "Най-добрата"? Дълго очакван наистина беше, пак да повторя, за публиката, която следи какво се случва при теб, за всички меломани от поп-фолка. Първо аз много да благодаря искам на авторите на песента, на Мариета Ангелова и на Николай Пашев. За първи път работя с Пашев и много се радвам, че оцелихме така, поне за сега, нали, това коментарите от мои приятели и хора, които са мои фенове и коментират и по заведенията диджеите, емоциите са все положителни и за което съм много щастлива и много благодарна, че на този етап сме оцелили песента и много се радвам. Доста време ни отне. Тя, Нелия, беше споделила при гостуването си тук при нас, че участва в един твой проект. За този проект ли ставаше дума? Аз още не бях разказала за този проект, но Нелия беше по-развълнувана за него от мен. Много беше развълнувана и каза, че това е наистина много добро парче. Предрече му така общо взето голям успех. Да, значи толкова време. Искам да ти кажа, че много се забавихме заради текста. Аз много държах текста да е такъв текст, че всеки да може да се характеризира в песента и да го запомни. Да може да се види в текста. И постоянно комуникирам с мои приятели, приятелки, постоянно ги питам, ти как се почувства от тази емоция? Защо така ти се случи това? Как се чувстваш се? Малко като психопат, психолог се опитвам да влезна в нещата, защото... Но търсеше драматични истории, точно неща, така, които са се случили, които са обърнали живота им по обичат драматичното, не само в песните, обичат го във филмите. Така и аз много, понеже при моят интимен живот, нали, моят личен живот не е интимен, личният ми живот не се случва нещо различно, кой знае какво. Затова всеки път се допитвам до мои приятели. Благодаря на Марета, че доста време ме изтърпя с нашите постоянни лутаници каква да бъде идеята. И благодаря на Анеля също, че тя беше до нас и веднага предрече проектът ще бъде много добър и смятам, че с нейните вокали проектът като че ли доби една черешка отгоре. Така. Тортата, Друг цвят има, винаги знаем, че знаеш и какво ще кажа? вокалите Между мен и Анелия има една положителна хармония, една положителна енергия. Очевидно и няма тази конкуренция, нали, знаеш, която има между повечето изпълнители. Значи, нормално и между нас има конкуренция, ние все пак се борим за едно и също нещо, но между нас е по-положително, при нас е по-хармонично, като че ли никой не се опита по никакъв начин да попречи на работата на другия, напротив, даже си помагаме. И това допринесе за проекта, защото се усеща хармонията между нас. Вижда се, че тя е дошла да го изпее, за да стане още по-уникално, а не по някакъв начин да... А тя ли беше до голяма степен и подстрекателя, така да отидеш при Пашев, да му се довериш, или ти си го беше харесала още докато правеше нейните хитове? Пашев има страхотни песни, които направи с Анеля. Може и на други изпълнители, които да не съм запозната, но не трябва да се разробва с кой как е работил, но аз просто реших в последно време да разнообразя диапазона на автори, с които работя. Говорят и не само за България, говорят и в чужбина, навсякъде. Реших просто, че трябва да опитам различно, защото има много талантливи композитори, но не винаги са в точния си момент на фаза на
как да ти кажа, inspiration. Да, правилно. Вдъхновение да има. Точно. А не винаги са във вдъхновението си. И когато се опиташ с най-различни хора, ще нацелиш някой, който точно в този момент има вдъхновение. В крайна сметка ние не произвеждаме продукти масово за всички. Ние правим ширпотреба. Въпреки, че ние творим, а творението, то просто не става по поръчка. Въпреки, че напоследък точно за това критикуват поп-фолка, че се обърнал на стока за левче. Общо взето ширпотреба, на конвейер се правят песни, без да се обмислят много. Някакво състезание, всеки от изпълнителите бърза да пусне проекта си, без да го е обмислил. Извинявай, просто всеки се състезава, обаче това е нормално, защото все пак нашия пазар в България е много малък и местата са малко, челните позиции. И всеки се състезава да бъде първи в тези позиции, което е абсолютно нормално според мен. Моето мнение е, че има изпълнители, които може би се броят на ръката ми, на едната ми ръка, които не бързат, не пускат на конвейер всичко. Напротив, според мен те изпипват нещата, старат се. Аз имам това наблюдение, че сега ние не можем да измислиме от нищо нещо да направим. В крайна сметка ние нямаме възможност в чужбина да намираме композитори, които да направят за нашия пазар песни. Ние работим с хора, които са тук, които разбират от нашата музика. Ние няма как да накараме някой друг в чужбина да разбира специално от нашия стил музика, защото даже този стил музика, който ние тук харесваме, според мен дори на Балканите не навсякъде е идентичен този вкус, който имаме ние. Затова работиме с едни и същи хора, но мисля, че има изпълнители, които си много преценят как да си направят нещата и правят много стойностни неща. Не може така да кажем масово, че всички бързат да пускат така просто. Вярно, да. Тези, които са в топ позициите, както и ти отбелязваш, там нещата са друго яче сякаш. Всеки гледа да бъде най-добрият, доколкото е възможно. Всъщност, може ли да се прогнозира хита? Можеш да имаш проценти успеваемост, така, от мнението на хората около себе си, около тези, които първи са чули, може би. Те да те насочат на мисълта, че тази песен наистина ще ти самия вече да имаш някаква оценка поред практиката, която имаш преди, че песента ще стане хит. Колко голям ще стане вече божа работа. Имало песни, които може би наистина първоначално не звучат и също хитово, пък стават хитове. Това е някакъв странен случай, нали? Но това е един късмет, според мен. Човек винаги трябва според мен, да прави песни, които почти сигурно, че ще стават хитове, нали? Поне така аз разсъждавам по-рационално, поставям лойка. Отиде при Стенли за видеоклипа, този път се довери на него. Не, за втори път. За втори път. Да. Какво те отведе пък именно при Стенли? Защо избра пак така да разкажете една такава история, която е и доста драматична, която до голяма степен едва ли ще бъде разбрана от широката публика, от онези, които не са врели и кипели в живота, така да се каже? Виж какво, ние сме артисти. Стенли е невероятен професионалист, много благодаря за този клип. Заедно обменихме идеи, заедно седнахме и помислихме как точно си представяме нещата. Разбира се, той много повече разбира от мен, все пак е професионалист. Адски съм много щастлива, че се напаснахме, нацелихме се. Той вижда в мен човек, който е смел и рискува и може да направи нещо по-крайно и скандално, което всъщност се и получи в клипа, но моята кариера се основава по-скоро на този стил. Има изпълнители, които от самото начало са винаги били по-различен, по-прибран, може би са на по-различни начини, са разчитали публиката да ги възприеме, да ги хареса. Аз съм това, което съм на сцената, аз искам да бъда артист, искам да бъда крайна, искам да бъда... Вярно, че си права за това, защото че има винаги, изпълнители... каквото и да става, винаги прави впечатление. Има изпълнители, които знаят хотела, диванчето, общо взето, дискотеката и там им се ситуират видеоклиповете. Не, че е лошо, но това е някакси, можеш да го гледаш и да не остане нищо в съзнанието ти, докато иначе да успееш да оставиш публиката неравнодушна към себе си, ето това е постижение по някакъв начин. Аз пак ти казвам, че моите примери винаги са били чуждестранни звезди, които правят, не знаеш какви. Все факт, наистина трудно е да се докоснем до техните бюджети, но можем да вземем пример от тяхното желание за новаторство или желание за нещо различно или дори крайно, защото смятам, че така човек се развива и прогресира. Най-хубавото и най-лошото, което си ти казали за този клип, което си видяла, чула, прочела или е достигнало до теб?
всъщност толкова много положителни, наистина някакси не беше ми се случило толкова много положителни емоции даже почти нито едно отрицателно не бях получила да стигне до мен. Говоря ти като писма, съобщения и така нататък, защото феновете наистина постоянно ни пишат във Фейсбука и така, и в съобщения, дори намират Viber и WhatsApp и така нататък. Може би той брат ми каза, вика, какво изкара тук, какво си изкара? Червата си изкарал изкарах си сърцето, към това е символично, че си подаряваш сърцето. Беше малко шокиран той. Да. Но като цяло му харесва клипа, разбира се. Това е може би. Това е какво са. А той гледа вече готовия вариант, така ли? Разбира се. Не го допускаш така в процеса на работа. Не, той много често присъства на моите клипове, но така, според мен не му е толкова интересно и бързо губи интерес. Да. И не седи много дълго, не му е толкова интересно, пък и нормално. А посланието разбраха ли го хората? Как ми Да, разбраха го. Смятам, че доста хора го... Не, почти. За мен всички го разбраха, но това е моето мнение, че всички успяха да разберат посланието. Пък, който не е да го гледа пак. Тази тема за насилието над жените, защо ти става близка? Защо си съпричастна с тези така драматични истории? Ето ти каза, че си разказвали твои близки, познати и така нататък. Защо ти стана близка тази тема? Защо искаш? Че това е преносно, се показва в клипа, специално бичуването. Разбира се, хиперболизирано. Защото, което човек може би... Нали, това е, което преносно искаме да покажем, че и болката, която изпитва лиричната героиня, от факта, че мъжа до нея лъже и че по този начин седи като вид насилие върху нея, как ти кажа, физическата болка да се сравни с душевната болка, която изпитва в този момент. Нали, това е част от нещата. Другата е част, че жената винаги може да доминира, когато тя вече е скръмшика и мъжа на колене. Защото тази песен е точно тези емоции, които винаги смятам, че повечето момичета изпитват в себе си. Огорчението и в същото време доминанта, силата, която искат да покажат в този момент. Тази песен като че ли повече като надъхваща, за да им даде сила, за да не се чувстват слаби в дадени моменти. Че човек трябва просто, независимо от дадената ситуация, да не подценява себе си. Добра е хватката с това психологическото насилие, защото то в много голяма степен дори е и по-тежко от така физическото. Да. И ето това е песен, която е на една седмица, която има сега много почитатели, която е шумно обсуждана навсякъде. Разбирам от теб, че доста и пускана в дискотеките, в сетовете на всички диджеи вече. Да, доста диджеи, но така ни споделиха информация, че много им харесва песента, че вече много се поръчва. Всъщност, спомням, че ми казаха, че на един диджей му е поръчана, може би в същата вечер, която излезнала и той дори не е знал за каква песен става дума, тя вече иска на 4 пъти да се пусне. Което супер много ме радва. Аз съм много щастлива. За мен това е най-хубавият момент, който може да изпита един изпълнител. Най-хубавият момент. Наистина, в цялата ти кариера това е най-силното нещо, което може да ти се случи, да направиш им проект и той да завладее хората, да влезеш във Фейсбук и да видиш всеки пост на всеки човек вътре с част от текста ти. Може да не е споделил клипа ти, може да не е споделил видеото. Но има фрази. Той може да каже, аз не искам, аз не съм фолк фен, но той показва фразата. Разбираш, аз не ви казвам откъде, ама всеки знае откъде е тази фраза, разбираш, тя го е впечатлила. Коя фраза се е загнездила в съзнанието им според теб? За боклуците. Това е малко по-закъпиперливо, така закачливо. Обаче смятам, че пък хората, когато са нервирани и когато изпадат по-емоционално състояние, са склонни да кажат такива думи и затова сме го използвали. В ежедневието си използваме твърде често тази дума по отношение на някого, който и ни нервира много и така нататък. Как да разчистим боклуците в живота си? Имаш ли отговор на този въпрос? То не е нужда човек нещо да разчиства в живота си. Според мен идеята, моята максима в живота ми е, че човек трябва да осъзнава какво за него е важно и стойностно, за да се чувства добре, да бъде щастлив, кои са истинските хора до него. А тези, които не са качествени, както ти използва тази дума, защото аз не искам да я използвам, защото според мен тя е по-скоро за купона за пита, но в живота не я използвам за хора да дам определение, да ги обиждам, така хора не го правя. Но когато има по-некачествени хора в живота ти, автоматично ще се оттеглят. Защото ти, когато не ги допускаш в живота си, игнорираш такива хора около себе си, няма как те да влезат в него.
Човек трябва да си даде сметка кои хора са стойностни, кои не, и кои наистина му мислят доброто и кои не. Това е. Добре. Тази песен ти пожелавам да се бори така за един от големите хитове на 2014 година. Връщаме малко лентата месец преди това и за варианта, твоя вариант на една песен на Борката Дали, която направи, пусна така в интернет пространството, направи премиерата там. Какво става от тук нататък и всъщност защо избра пък неговата песен да направиш своя версия? Тази песен, когато излезна, аз споделих едно отско, че много ми харесва. За мен е адски музикална, много романтична мелодия и постоянно слушах, тук се бях заребила и му казах, викам, тази песен аз просто искам да изпея и ще питам Борито дали може. Той Борито много се зарадва, каза няма никакъв проблем. Аз записах даже от отдавна за себе си го направих. И си казвам, ако на някой му хареса в моето изпълнение, няма лошо, нали, в крайна сметка, но това е съвсем различен стил. И го направихме, как да ти кажа, за удоволствие. Рядко вече ние изпълните правим нещо за удоволствие, това го направих за удоволствие. Така. И се хареса. Спомням си, когато презентира песента, някои от феновете ти бяха много разочаровани, защото си помислиха, че това е дългоочаквания проект, за който ти беше споделила. Оказа се обаче, че ти междувременно си подготвила най-добрата. Така е, да. Много различни проекти излязоха от началото на 2014 година. Къде намираш себе си измежду всичко това, което предложи музикалния пазар в поп-фолк жанра? Намирам себе си на първо място в моята музиката, която правя от самото начало на моята кариера. Най-добрата, защото може би не съм така, като че в стихията си, както се казва, докато песни, например тази песен, която направихме с Кости, Чупа Сонг, тя е хит в Румъния и много се харесва там за сега. Защото казвам за сега, защото много от песните, които съм правила с него на английски, са се развивали в последствие, са ставали хитове в други държави и това се разбира след една година, което така явно пазара навън е малко по-различен от тук. И за сега в Румъния да се хареса тази песен. Песента, която направихме с Александър, също така според мен допринесе, защото тя беше едно по-специално послание. Мисля, че доста хора харесаха посланието, доста хора се впечатлиха и може би направихме една хубава инициатива към хората с този проект. Просто това са едни различни неща, които аз съм намерила себе си в тях и съм ги направила. А какво те прави съпричастна към всички тези хора? Дали издигнахте гласа с Александър и за равноправие, за... Правиме това, че съм човек. Правилно, всички ние сме хора. Ти мислиш ли така, имаш ли усещането, че, да кажем, гей общностите са низвергнати, че не се... Някои държави, да. Някои държави. А у нас как е? Толерантни ли сме? Трудно да кажа, че сме толерантни. Така. 50 на 50 според мен. Това е мое мнение. Има хора, които може би даже се страхуват да го кажат, да си покажат своята ориентация, защото се страхуват, че хората ще гледат с тях на друго око. Което според мен не е правилно, защото ние сме такива, каквито сме в душата и в сърцето си. Нашата душа и нашето сърце нямат пол. Аз мисля, че нашата душа е без пол, ние се раждаме в различни тела. Независимо какво ще е нашето тяло, същността ни остава същата. Дали сме добри или лоши хора, това е по-важното. Какво ще оставим едни от най-големите творци в света, говорите за 500 000 години, също с неориентиран пол и така нататък, но това не ги е справило да създават неща, които остават за винаги. Стигаме до Кончита Вурст, няма как. Знам, че и Евровизия, няма как, казвайки сега въобще и тези думи, пък и каузата, зад която и ти застана чрез песента с Александър. Как ти се струва една такава дръзка поява на европейската сцена? Защо сега и беше времето? Явно сега хората се... Искам да ти кажа, че това според мен е някаква много сериозна политика, която не мога да кажа, че съм толкова наясно как се процедира в Европа. Ние от отдавна си имаме човек, който е излизал и имал дълга коса и брада и е правил не по-малко лоши песни и не по-малко талантлив. Да, и е твой дуетен партньор така в времето с две песни. Което... Може би тогава е дошъл момента, не знам, песента за Евровизия, която спечели, според мен е много хубава песен и самия изпълнител е доста талантлив. Добре. Наистина, може би това е един знак да се покаже, че... Искам ти кажа, че може би, ако беше без брада, силно изобщо нямаше да разберем, че е мъж.
Да, има много така нежни, елегантни черти. Абсолютно, така че това е протест, може би, един вид протест. Аз така си го обяснявам на себе си, но не искам аз да дам крайното заключение на нещата, защото не съм запозната толкова много. Наистина не съм се запознала толкова много. Да разбираме ли, да направим ли извода, че ти си човек, който е отворен към всичко, което се случва в музиката, стига да е направено професионално и да е на така високо ниво? Да, абсолютно. Ето сега много си харесвах новата песен на Криско и Майлиева. Супер се заребя, много си я слушам всеки ден. Няма какво да ти кажа, утре ще се хареса новата песен на Зис, примерно. Защо не? Защо не? В нещо, което ти пълни душата и те радва, няма как да е лошо. Което така да се чувстваш щастлив и да се чувстваш добре и е хубаво направено. Какво значи някакъв стил има, бе, Боже? Международните проекти, какво става? Има ли нещо в тази посока? Подготвяме доста в няколко международни проекти, но за сега всичко опаза в тайна, защото всеки спекулира, всеки чака, казва, защо сега не излезна това, ти каза така, защо? Аз вече нищо няма да казвам, ще го пазя в тайна, когато излезне тогава, когато сме готови. Правиме доста проекти, с гости работим по въпроса, така че очаквайте. Тази година доста продуктивна ще бъдеш или умерено? Ще залагам по-скоро на по-малко проекти, но доста, как да ти кажа, може би ще бъдат доста насочени с определена цел. Като че няма да са толкова лутащи се. Защото има моменти, когато човек се лута, но има моменти, в които е неясно с целта. Това ще се постарая, а пък дали ще стане, Божа работа. На наградите на планета връщаме се доста назад така във времето, съобразно динамиката въобще на днешния ден. Получи награда за дискотечен хит. Доволна ли си или всъщност можеше и още? И за успехи зад граница. И за успехи зад граница. Да, да не пропуснем това, че всъщност успехите ти за граница... Ясно, да. Но пък то си беше очаквано, тъй като имаше отличия и тук балкански награди. Нормално. Дискотечният хит достатъчно ли ти беше? Или? Знаеш какво? Винаги ще се повторя. 100% ще се повторя. Защото съм сигурна, че тази тема сме дискутирали като цяло за наградите. Да, много пъти. Смятам, че наградите като цяло, те са важни за нас. Имайки предвид, че вече доста, не искам да го казвам негативно, но има доста хора, които не искат да признаят нашия жанр и не сме винаги допуснати до навсякъде. Затова трябва да цениме всичко, което се прави за нашата музика и тези награди, според мен, те са много високо ниво и ние трябва да сме много горди, че ги има, първо. Радвам се за каквато и да е награда, която получа. Честно, наистина ти го казвам, защото какво да ти кажа? Аз искам да излезне хората да ми пеят песента. Искам да видя, че те избухват, че те умират от кеф. Искам да видя, че в чужбина хората са видяли да ми напишат, както са ми написали сега. Андрея, новата ти песен ме накара да уча български. На английски са ми го написали. Аз знам български. Тези думи не ги знам български, но мога да кажа на български какво пееш. Мога да го изпея на български. Ето това искам да вижда. Много се радвам, когато получавам награди, защото те са едно признание. Радвам се, когато хората гласуват за нас и си показват какво са харесали. Те така, те ни навеждат на къде да вървим. Те ни показват какво им харесва на тях. Тези награди са част от техното мнение и те са важни за нас. И стигаме до горещата тема за горещото лятно турне на телевизия Планета, което се очаква с огромно нетърпение от феновете. Преди време, естествено, първо ние в Сигнал БГ обявихме официално потвърдена информация от пиара на Пайнер за това, че ще има такова турне, че се подготвя и се очаква да така през август месец най-горещото лятно турне да се реализира. Имаш ли покана вече? Говорили ли сте с господин Димитров на тая тема? Да ти кажа, сега още не сме дискутирали подробности. Много се радвам, че ще има турне, защото ние вече, може би... 3 години пропусна. 3 години, да. И аз бях на последните 3 турнета. Да. Успях да се включа. И беше много прекрасно изживяна за мен. Спомням се, че беше така доста труден период, защото аз винаги тези представяне много държа да се представя с моето шоу, с моя представя, което отнема доста работа, доста труд, доста напрежение, но после пък резултата ме кара да се чувствам много щастлива и когато вече хората им харесва това, което съм представила на сцената. Защо трябва да го има турнето?
Ами защо как така да нямаме турне? Това е едно прекрасно събитие, което обикаля цялата държава и успяваме да се докоснем до по-младите, които нямат възможност да ни видят в заведенията, които нямат годините, защото знаеш, има ограничения с тези Точно така, заведения. да. До 18 години не могат да По-малки дечици, които наши фенове, които купнеят мечта да ни видят една по-различна аудитория. И разбира се, не само те идват и по-големи хора, просто защото това е емоция, която ние имаме нужда от нея като изпълнители и мисля, че феновете също имат нужда от нея. Защото тя ни кара да се чувстваме щастливи. Мое мнение, аз даже го изразих и в статия преди време, беше това, че едно такова турне извежда фолка на светло. Точно. Показва го на голямата сцена пред една публика, която не е само онази публика в заведенията. Тя е твърде малък процент. Твърде малък процент от всички хора, точно които така харесват поп-фолк жанра. И тогава, когато нямаше турнета няколко години, забележи как някак си полека-лека се сви жанра. Полека-лека започнаха да говорят, че има криза в този музика, че не е толкова силна и така. В държавата. Ясно е. И те така може би се опитват да го фърлят, че това причината нали? Но ние като цяло имаме по-криза. Хората са може би по-стиснати от преди, защото не е като преди живота. Да. За мен е по-труден в момента и всеки малко повече е обран в разходите си и така нататък. Не мисля, че специално фолка се е събрал. Просто живота в България е станал по-труден от преди. Не е точно заради турнетата, но турнетата ни дават възможност да се разгърнем, да имаме комуникация с публиката, което е най-важното за нас. Криза имах предвид друго, че криза по-скоро на мисълта, на песните, които се правят и не вълнува толкова много хора, колкото преди години. Може би заради отсъствието на турнето, там, където се генерираше, събираше масова публика и тази публика оценяваше с аплодисментите си звездите подобаващо. Въпреки, че ние все още имаме нашите награди, рожден ден на телевизия Планета, които също са една страхотна емоция и не можем да кажем, че съвсем сме изолирани. Само 2 концерта не са достатъчно. Хубаво е да го има турнето. И какво ще кажа, когато тези концерти са важно събитие за нас, на нас не ни се вижда чак толкова малко. Повярваме, тези концерти като че ли... Доста време се подготвите преди... Ти знаеш, точно е свършил и вече идва следващия. Някакси бързо се случват нещата и кажеш, леле, сега трябва всичко отново да подготвя и трябва да е перфектно. И не е така. Когато си на наше място, изглежда по-различно, може би. От другата отстрани е по-различно. Видях една снимка твоя на Нели и Алисия. Каква е тая интересна конфигурация? Ние бяхме на Кирчо Чалъков, 20 години юбилей, който той честваше. Беше прекрасно събитие. Много се радвам, че така, доста колеги се събрахме. Много обичам такива събития, които всички колеги се събираме на едно място. Се чувстваме като... няма значение кой може да има някакви дръзги. В такива моменти, като че ли се обединяваме и сме си заедно и искрено се забавлявам в такива моменти. Но оказа се и, че с Алисия така си имате добро отношение, добри думи. Да. Винаги съм симпатизирала на Алисия, защото тя си има един много модерен стил. Тя е много модерен изпълнител и като цяло се отличава доста от масата изпълнители. И винаги съм я харесвала, пък и като човек, според мен е... Познаваш ли я като човек? Така имали сте си... Според мен е готин човек, и за това и симпатизирам. Да. Някои даже съзряха евентуална възможност да я включиш в свой проект, но това е твърде... Много е трудно, когато сме от различни компании. Наистина е много трудно, че с удоволствие. Много въпроси виждам тук. Денислав е първи. Ще има ли втори дует с Джена? Мисля, че първия ви се получи много добре и се надявам всички твои фенове да има втори, защото сте страхотен тандем с Джена. Разбира се, винаги ако имаме песен, ние изпълнителите винаги сме отворили, когато има хубав проект от среща. До края на 2014 година да очакваме ли албум от теб? Да. Добре. Ще очакваме албум. Още го пазиме в тайна целият проект около албума, който се подготвя, но да очакваме. Това ще бъде, тъй като изпускаш сезона сега, лятото навлизаме в летния сезон, може би на есен? Може би на есен ще бъде изненада. Добре. Надявам се да залагаш от сега нататък повече на Пашев и на Оцко. Целувки от Денислав. Това е. На Пашев. Благодаря. Ще заложиш ли с още някой парче? Разбира се, че в бъдеще пак ще работим с Пашев и с много купа други композитори, които предлагат все такива страхотни парчета винаги.
Добре. Джулия, здравейте. Въпросът ми е свързан с една статия от сайта по повод гостуването на Емилия в открит микрофон. Да попитам Андрея, защо беше публикувала на стената си в личния Фейсбук профил тази статия, където Емилия казва, че пътят към международната сцена е скъсан. Отгоре беше написала, цитирам, ха-ха, кое му е смешното, защото аз съм останала с впечатление, че това са български партита. Основното и тук таме има някакви чужденци, но като цяло публиката не е ли от българи? Не мога да схвана какво точно е имала предвид. Това сещаш се за какво става дума? Тя ме пита дали когато сме били на международна сцена сме само пяли на български общности. Аз съм пяла като цяло много съм, радвам се да кажа, че съм пяла, даже последните 1-2 години мога със сигурност да го потвърда, съм пяла на хора от бивша Югославия, за да не конкретизирам специално Сърбия, Босна и Хърватска и така нататък. Даже има моменти, в които няма почти нито един българин на мое участие. Говорят и в Германия, Австрия, Швейцария. Имам много такива цяло турски общности. Имало случаи, когато не могат да се разберат публиката, защото те не говорят английски, аз не говоря турски и не можем да се разберем. Аз се опитвам да имам комуникация, но не се получава. И има ги тези моменти и аз се радвам, че успяваме да стигнем до по-различни общности, не само българи. Аз се радвам, когато има българи на нашите участия, но изключително съм горда и щастлива, когато видя, че моите песни стигат до други хора, които не са изцяло българи. А по отношение на изказването на Емилия, тя, доколкото си спомням, беше това, че много е трудно, ако няма добра мениджърска политика, да може да пробие български изпълнител. Даде за пример теб, включително даде за пример и себе си с тази песен, която направи с Ави, че най-много да се завърти някъде, но няма как да се покори световната сцена. Това доколкото си спомням, беше разговора и те даде за пример като един от успешните изпълнители, който е прескочил бариерата, но какво от това, ако няма здрава мениджърска политика? Това имаше предвид. Може би коментар в тая посока Джулия очаква. Нямам представа. Какво точно? Не знам, моето мнение преди всичко е, че човека, който иска да направи нещо в чужбина, преди всичко трябва да пее на английски. Това е първото, според мен, условие. Това е мое мнение. Ето пак успях да работя с много големи композитори в чужбина, продуценти, Rotten Music, които издават и на много големи изпълнители от Румъния. С Sony, с Warner Music също съм работила и така нататък, но никой няма да си позволя да кажа точно какви са условията и критериите човек и как успява и как не се успява, защото аз не съм Мадона, не съм Риана, за да си позволя да казвам кой как трябва да успее навън. Моето мнение просто е, че човек първо трябва да пее на английски. И разбира се, да има подходяща песен. Това са две от основните критерии, защото песента е тази, която както тук, така и в чужбина те прави някого. Без силната песен зад гърба си, ти наистина си никой там. Видиш обаче, че твоите песни започват да навлизат в различни чартове и така нататък, да се завърташ по радиостанции, които не са български и то в много различни държави. Искам ти кажа, че това е една стъпка напред. И ти вече си виждал, че има една система, която явно работи. Определено това е системата, която трябва да се продължи да се работи в по тази пътека. А кой да го направи? Това трябва наши български тук менеджери ли да се захванат или да се осланяме, ето както казваш на Уорнер, на Вирджиния, на някой от световните... Не, аз ги дам като пример, защото съм работила с тях. Да. Но не мога да не казвам, не твърда, че трябва да се осланя на тях и така нататък. Всеки сам преценява за себе си и кое е изгодно? По какъв начин може да опита да се реализира и да успее там в чужбина. Моето мнение е, че човек наистина трябва да има много добър композитор до себе си, който да прави добри международни проекти. Говорят и международни, защото това, което пак казвам, слушат тук, няма нищо общо с това, което слушат там. Говорим за поп-музиката, поп-фолка, дори поп-музиката тук и поп-музиката там. Е твърде различна. Да, така. Няма как да се съизмерваме. Да, наистина е различна. И просто човек наистина трябва доста да търси, доста да се лута, което е много трудно за човек, който идва от малка държава. Адски е трудно и наистина коства много усилия. Обаче смятам, че когато някой е положил тези усилия, смятам, че трябва да сме горди, да се радваме и да си казваме, добре, супер, българин, са го въртяли в най-известната френска класация.
Както беше нашия слушане с една от песните ни с Кости, в най-известната френска класация сме били на някое място там и така нататък. Няколко от песните са оглавявали доста радиостанции в Белгия, в Дания и така нататък. Това, според мен, е гордост. Това си излъз за българската музика и за български изпълнители. Ти не си се отказала, все още си така имаш амбициите за международната сцена. Щом правя още песни на английски язик, при всички положения те не са насочени специално за нашия пазар, въпреки че аз се радвам, когато някой тук и хареса. И даже някой път ми ги поръчват и на участие, което адски ме радва, си казвам, има хора, които тук ги харесват. Няма лошо. Но не, те главно са насочени наистина за навън. Окей, добре, разбрахте. Маги Мания те поздравява. Много харесвам Андрея като творец и изпълнител, да я поздравя, че заложи на български композитор в новата си песен. Защо обаче преснима чужди клипове? Това да си говорихме на тая тема. Ясно е, всеки път дъвчеме подобен материал. Би ли записала някоя народна песен? Следващ въпрос. Да, разбира се, аз съм пила доста пъти народни песни. Била съм хор за народно пеене и ако тази възможност ще го направим, разбира се. С модерна интерпретация. Може и да го направим по-автентично, зависи от това, което търсиме, но на този етап залагам малко по-различни проекти. Еми те пита, Галин пее вокалите ти в някои твои песни и се получава страхотно. Бихте ли направили дует? Галин доста прогресираш млад изпълнител, но пожелавам много успехи. Да, той пее в вокалите, аз даже в началото не знаех в песента, всъщност взех на мен да Борис Дали, аз си изпях и той разбрах, че изпява вокалите, защото те пак работят с тандем с Оцко. И даже му благодарих, много хубаво се е получило. Евентуално за дуетен партньор? Не се знае. Наско те поздравява за новия проект Най-добрата. Наистина страшно много ми харесва и не спирам да слушам песента. 3 въпроса към теб има, Наско. Какви са взаимоотношенията ти с Галина? Какво мислиш за нея? Защо пееш на лайв записи? Пак дъвчеме, но и също всеки път си говориме. Вярно ли е, че песента ти никой друг първоначално трябвало да бъде за Цвети Янева? Значи, айде за Галина, взаимоотношенията с нея и вярно ли е, че никой друг първоначално трябвало да бъде за Цвети Янева? Самоотношенията ни с Галена са напълно нормални, даже прекрасни за изпълнители. Добре. Една фирма. Смятам, че всички трябва да имаме хармония помежду си и винаги да се поздравяваме, да си говориме. Мисля, че прави един от най-хубавите проекти, аз преди съм го казала. А за песента, за никой друг, аз нямам представа да ти кажа. Сега чувам такова нещо. Аз също това ме изненадва като такава въпрос. Да. Скарани ли сте с Моника Валериева? Лили пита. Вярно ли е това? Откъде тази... Нямам представа. Хората е хубаво така, като дадат въпроси да се обосноват. Откъде имат? Тези информации. Няма. Не съм се скарала с никой. Кога трябва да излезе дуетът ти с Джордан? Тази песен за сега сме оставили малко на страна. Като имаме повече новини около нея, ще ви разкажем. Добре. Какво мислиш за Галина? Говорихме вече. Пак песента за Джордан. Не гледат какво го са питали предните. Готиният те поздравява. Имаше в интернет пак изтекал отказ от тази песен, в която участва Джордан. Това ли е парчето? Много гадно ми става, когато постоянно явно от някъде има някакви хора, които постоянно искат да вземат информация. И изтича нещо от някъде. Всичко тече, както се пее в една песен от един български филм. Добре, има хора, за които за това живее честилка. Ама какво ще стане? Милиони ли ще получат? Пари ли някой ще им даде? Аз разбирам да печелят финансово, да са благодетелствани, като пускат дадени информация. Като си криво ми, гадно ми. Викам, защо трябва да излиза това нещо? Не, че ние самите нещо не забогатяваме от тия проекти, не ставаме да кажеш, че супер добре, ами те се състезават да ги саботират, ще кажеш, че страшно нещо се случва, защо това, не знам, излишно е. Хубаво, разбрахме. Беше споменала за новата песен от Кости, кога ще излезе? Новата песен с Кости е много по-специален проект. Тя е на много езици. Това сега го разкривам, до сега не съм го казала. Не само на английски. Румънски? Не казвам. Ще бъде много голяма изненада, на няколко езика е. И подготвяме наистина с него нещо много сериозно и ще бъде изненада. В каква стилистика? Балканска или нещо по... Винаги ще има балканското при нашата. То няма как да не няма присъства. Но, естествено, и
по-модерно. Замислили сте го да представите песента заедно с видеоклип? Разбира се, даже напоследък съм решила, че специално песните най-добре се възприемат, когато са с видеоклип. Има нещо, вярно. И ще има ли още професионални фотоси от клипа към най-добрата? Да, ще има, като Жоро Малев успее да ги обработиме заедно. Жоро, по-бързо, моля се. Нетърпеливи са хората. Ще му обещава. За сега доста пестеливи сте от към фотоси за този видеоклип. Да. Алекс те поздравява. Нов албум, нов проект, англоязичен проект с Rotten. Да. Ами за сега няма да издаваме парче с Rotten Music. Румънските ти партньори, да. За сега нямам. Атанас Любомиров. Първо да поздравя. Благодаря за прекрасния избор, именно да покани Андрея в открит микрофон. Здравей, мога да кажа на най-добрата в България. Андрея, Теди, искам да те поздравя за поредния проект. Благодаря. На световно ниво, именно най-добрата. За пореден път успя да докажеш, че си единствената, която може да направи подобен проект. Невероятна песен, уникален клип. Мислила ли си скоро да зарадваш всички фенове с фен-клуб? Мисля, че това е прекрасна идея, особено за хора, които не могат да те видят по заведенията, които посещаваш. Да, това е хубава идея. До сега, между май не съм успяла да направя. Да. Ще го имаме в предвид. Виж, Анелия вече трети път прави фен среща с почитателите си. Те са много доволни от това, че им отделя време. Да, така е. Хубаво е да има фен-клубове, наистина. Така. Тази година дали могат да се надяват? Ще се постараем да намерим време да правим една хубава организация, не просто така да бъде. Се отчетеме. Дует ще има ли тази година? Каза с Кости. Много дуети направих. Не. Проекта с Кости, просто като проект с Кости. Той няма да... Да, не. Не става дума за дует. Но малко съм се отдръпнала, защото доста дуети ми се насъбират последно време като че ли искам малко да изпъкна като изпълнител със собствени песни. Искам да ти пожелая, пишете нас, да вървиш все напред и нагоре, както до сега. И никога не забравяй, че има много хора, които те обичат, подкрепят във всичко, което правиш. Най-добрата си. Обичам те, това казва почти любовно признание. Защо направи дует с Джена? След като преди 2 години, след наградите на планета, тя не спря да разправя, че да те прежаля е трябвало да стане дует на годината, а не едно, която пък излезе 8 дена преди края на 2011 година. Това пита Митак 94 и те връща назад във времето. Така. Всички ние в даден период от кариерата си като изпълнители сме имали някакви пререкания и търкания. Търкане помежду си. Но смятам, че човек трябва да бъде над нещата и да не мисли за неща, които даже според мен сега, като се обърна назад, ми изглеждат детски. Неща, които като пререкания. Не говоря за нея специално, като общо. Може и аз някой път да съм правила някои неща. И сега, когато се обърна назад, си казвам, Господи, човек изобщо не трябва да се занимава с такива неща. Аз мисля, че тя е на същото мнение и знае, че вече ние израстваме, ставаме по-големи и може би си променяме и мисленето. И хубаво да се обединяваме и напротив, да няма търкане помежду нас. Няма смисъл. Нищо не ни носят на нас самите. Александър Асенов. Разочароване от проекта най-добрата. Ето един разочарован има. Така и така. Не му харесва и така. Въпросите му. Защо отново Пиана Лайф? Запис на концерта. Ясно. Мислиш ли, че наградата дискотечен хит беше заслужена при наличието на Kiss Me Baby и Дай ми? И искам те полудявам. И какво мислиш за изказването на Камелия относно платените гледания в YouTube? Това са въпросите му. Като цяло така негативен, както забелязваш. Александър Асенов. Мисля, че в моята номинация за наградите имаш доста много хубави песни. И радвам се, че се спечели тази награда, въпреки че смятам, че абсолютно всички песни я заслужават вътре номиниран тази награда. Аз нямам нищо против да споделя с всеки, който мисли, че заслужава. Ще я дам на този, който мисли, че е повече. И така, никакъв проблем нямам изобщо. Не искам да се караме за нищо. За платените, аз не знам какво е точно казала. Не съм гледала. За това, че в YouTube срещу $300 можеш да си осигуриш 1 милион гледания. И че при тях те са получавали и такава оферта да си заплати за гледания.
Вярно ли е това? Получават ли изпълнителите такива оферти? Аз такива оферти не съм получавала. Даже сега разбирам за ценоразписа. Че има и ценоразпис. Да. Ама, може да си кажа, ти ще си платиш първи милион, на останалите 29 милиона. Доста пари трябва да се бръкнеш, според мен, И не е ли безмислена такава инвестиция? Защото тя е на изкуствена насаждане. Само една цифра не те прави песента хит. Правилно, много правилно. Така че, колкото и да увеличаваш тази цифра, не я ли харесват хората, не я ли пеят, не ти ли носи интереса, нали, примерно говорят и за големи цифри, като тези, които нали, сме направили заедно с Кости, от говорят за над 10 милиона и така нататък, което означава, че това са потребители извън нашата държава. Не ти ли доста интерес от чужбина, не те ли канат от чужбина, общности и така нататък? Какъв е смисъл? Да, се връщам към предишното интервю, когато ти гостуваше миналия път преди половин година, точно това каза, че интернет може да бъде, YouTube може да бъде барометър за това на самия изпълнител, докъде си стигнал и дали те гледа и те слуша друга публика извън тази, която е в периметъра на държавата, в която живееш. И даже тогава за първи път направи така един такъв много интересен, поне за мен, анализ за това, че когато минеш над еди колко си милиона, това означава, че си стигнал и до чуждестранна публика, което е радващо за един проект. Така че кому е нужно сам да изкривява тези цифри, за да се обърква и да няма реална представа за себе си. Права си за това. Да. Това е моето мнение, да. Още повече, че има и друг критерий. Отиваш в клуба, ако никой не се кефи на това парче. Абсолютно. Файда, че имаш гледания милиони. Ти всъщност да отидеш в чужбина в толкова, те няма да те поканат, ако те нямат интерес към теб, фактически. Не? То по пъти на елементарната логика. А в България то очевидно. Не отиваш на участие, не ти ли пеят песента, значи не я харесват, така ли? Така е просто. Но не можем да си кривим все пак душата, че има и... Щом ги има тия плащания, не ме очудва, защото то вече всичко в днешно време, като че ли може да си го платиш и си купиш, но истински успех не мога да си го купиш. Добре. Това е моето мнение. Аргументирана беше. Ще участваш ли на турнето, пита Иван. Ето вече задават на тая тема въпроси. За Алисия дали бихте направили дует с нея, коментирахме и това. Искам да те попитам, ще имате ли наистина дует с Джордан? И много питат за колаборациите с колегите ти. Интересен на публика. Поздравления за най-добрата наистина и песен и клип на ниво. Искам да те попитам дали продължаваш да работиш за външния пазар и ако да, би ли предприела да направиш по-хард песен и клип като до край или като най-добрата? Става въпрос за един такъв проект. Ивелина Войнова задава този въпрос. Знаеш какво? Малко по-притеснено ми е, защото смятам, че когато един изпълнител не е толкова наложен на даден пазар, хората малко ще се шокират от този стил, този крайен вид. Трябва малко повече да те знаят, за да можеш да си позволиш така крайност. Има и нещо друго. Има много държави, общности, така, те не толерират по никакъв начин. Има държави, които абсолютно харесват този стил, абсолютно напълно са за. Нали, ти го виждаш, видя Евровизия, какъв обрат нали, някои хора харесват, други не крайностите. Затова все още смятам, че е рано да залагам на тия крайности. По-скоро, пак го казвам, наистина там не е толкова и важно да си крайна, ми просто песента. Песента е много важна. Естествено, клипа да е на ниво. Казвам ти ниво, модерен клип. Не може просто е така някакъв клип да е на ниво. Не е нужно да е хардс, брутален. Кой от нашите режисьори би могъл да направи един такъв клип? Ние имаме много талантливи режисьори. Стига да подадем точната идея, нещата се случват. И хората просто да искат да правят такива неща, да се занимават всъщност с изпълнителите. Денис те поздравява. Сколкото и да е странно, много харесвам и обичам и Андрея и Цветелина Янева. Ще има ли дует между двете? Няма смисъл от това напрежение, според мен. Така те може да не си вредят, но определено вредят на феновете си. Успех, Андрея, уникална си, казва Денис. Абсолютно е прав. Аз точно това ти казах, че няма смисъл да има някакво напрежение между изпълнителите. И напълно го подкрепям. Абсолютно е прав. Колаборация с Преслава. Само за нея не те бяха питали до този момент и мислиш ли за дует с нея? Нещо хубаво за лятото? Казвам ти просто наистина на този етап толкова дуети. Все още и те като че ли толкова много изпъкват в
нали, на хронологията на един изпълнител отзад, ако погледнеш, и дуета ми с Зис толкова силен, че аз още нося силата на дуета с Зис, нали? Ако ме разбираш. Разбирам, да. Кажа. Много трудно се насакача. Искам сега да залагам повече на самостоятелни проекти. Има адски много изпълнители, които бих направила дует, защото са много талантливи и аз много ги харесвам, но нали, в един даден момент това ще се случи. На този етап съм заложена на самостоятелните. Владислав Николов те поздравява. Въпросът ми е, след като излезе клипа на Най-добрата, се появиха доста положителни коментари, както и отрицателни. Засягат ли те по някакъв начин отрицателните на хейтерите? Виж какво, никой не може да угодиш на всички. Просто каквото и да направиш. Много се радвам, когато човек е много коментиран. Според мен това е най-важното. Преди всичко да си коментирам. Така е. Това не може да угодиш на всички. Тодор Вълев те поздравява за прекрасния хит, най-добрата и вокалите на моята любимка Анелия, казва Теодор. Искам дует между вас. Моля те, Андрея, и двете много ви обичаме, феновете, направете успех. Нищо не се знае. Ние сме на една ръка разстояние постоянно. Клипът е уникален, песента, клипът на световно ниво, песента уникална, следващия фен, който пише. Не мога да разбера обаче защо се разтягаш толкова на клиповете. Разтягаш в кавички. Е сложно при положение, че имаш перфектна фигура, нямаш абсолютно никаква нужда от това. Желая ти успех на новата песен. Дано да бъде един от най-големите хитове това лято. Надява се фенът, който е задал този въпрос. Не знам какво да отговоря на въпроса. Нямам никаква представа. Ще се обърнем към монтажистите и ще попитаме какво точно се е случило по време на монтажа. Защо се разтягаш в кавички? Така. Защо ми дърпаме здравочка? Александър, здравейте много на всички, особено на Андрея. Дали можем да разчитаме на нова поп-песен това лято? Винаги... Поп-песен. Поп-песен, зависи какво точно имат предвид под поп. Но винаги ще има различни песни от мен, обещавам. На световно ниво си Георги П. Така пише, на световно ниво си. Искам да те попитам някакви интересни случки около заснемането на Най-добрата. Ще разкажеш ли? Имало ли е? Много трудно частта с сърцето, защото беше истинско. И... Как истинско, бе? Истинско беше. Не човешко, не се притесняй. Нали все пак беше ужасно. Наистина, аз не обичам такива сцени. Нямаше как. Не, няма бутафория. Сте взели... Да, не искам да говоря повече. И какво? Трудно го превъзмогна този момент или как? Трудно беше. Чак се сета по-тежки моменти. Имаше си доста. Щях да падна върху момчето, дето го удрях с бича, подхлъзнах се, щях да му щупа врата, защото трябваше да сложа кръка на врата му и подхлъзнах се и тръгнах да падам. В този момент добре, че подскочих напред, защото направо може би нямаше да доживее старени. Имаше си тежки моменти, щях да падна няколко пъти с колоните върху мене, които ме биеха с бичовете, защото аз трябваше да се живея, че ме боли, че изпитвам болка, разбира се. Това, но аз като реши да се раздавам, тръгнаха да падат вериги, колони върху мене, после ми се откъсна колието отпред, което придържа моя бюст, целият ми бюст беше навън. Тия кадри са останали извън клипа. Толкова мятане, се къса всичко направо. Всичко, което може да се представи, ще се случи. Добре. Колко часа работихте по лентата? 24 часа. Вау! Това е нормално. Когато искаш да получиш направиш по-голям ефект, задължително по мен трябва да има 2 дена снимач. Малко вече пристигна, но сами. Още не съм се излекувала. Да. Какво грипче по никое време? То сега сме точно в грипов период, да? Ако ти има повече емоции, винаги се разболявам. Нормално. Добре. Христо те поздравява. Какво мислиш за турнето тази година? Според мен трябва да включиш старите си хитове, задължително да пееш на живо и да покажеш на хората какво можеш. Почти така настоятелно Хриси така ти препоръчва. Добре. Старите хитове, някои от старите хитове? Аз много харесвам песните ми още от 2011 година. Некс, до край, едно с Борис Дали. Това са едни от любимите ми песни. Добре, задължително на живо и да покажеш на хората какво можеш. Това е. Сигурно ще искат и танцовално шоу и въобще... Най-голямата драма, доколкото знам покрай турнетата, са как да се поберете в микс, да кажем, от 12 или от 9 минути, толкова колкото е отредено на всяка една. Така е.
по принцип, защото всеки път искаме да покажем всичко да си покажем. Ние самите искаме много да се разгърнем, но пък някой път е по-добре по-малко да бъде микс, за да не доскучаеш на хората, като че ли. Кажи ми 3 заглавия, без които няма да може един такъв микс на Андрея. В момента най-новата ми песен. Задължително, плюс още 2. Дуета ми с Зис. Така. И може би много до край едно съм и почти наравно, защото са не от най-любимите песни не само на мен и на публиката. Значи направихме микса, така да се каже. Хубаво. Елфи те поздравява. Според теб, доколко е важно поведението на един изпълнител към хората, почитателите за неговия успех? Може ли един млад изпълнител да се утвърди, ако се главозамае, например? И ти имала ли си такива моменти? Също това Да, съм на мнение, че по принцип не само с феновете си, с хората, които работиш, винаги трябва да се отнасяш с уважение и отношение, така както искаш те да се отнасят към тебе. Защото не се знае, има хора, с които ще работите много дълги години. Според мен човек, когато иска нещо от среща, трябва да се държи по същия начин. Естествено, че с феновете ни трябва да се държиме добре, защото в крайна сметка те са хората, които ни слушат и ни подкрепят. Това са хората, които ни правят това, което сме. Беше трогната сега и от жеста на феновете. Когато виждам, че човека искрено среща, специално е дошъл притеснение и така нататък. И естествено, че ще се зарадвам много. Нормално. Любимото ти хранително изкушение кое е? Ох. Едно ли е? Не съм. Аз не съм много любител на храната. Даже напротив, гледам да я спестяваме ми любимо. Не обичам сладко. Да знам аз. Нямам любимо. Добре. Съжалявам. Нямам. Добре. Как се мотивираш да бъдеш толкова последователна и упорита в работата? Човек, който иска да успее, се мотивира. Добре. Сериозно се мотивира. С какво според теб спечели сърцето на кобрат? И той ли е човека, с когото искаш да живееш живота си? Това въпрос винаги са ми го задали. Не знам, трябва да го питате него, с какво съм го спечелила. Предполагам. Много шегувам се, много прекрасни качества. Това е в кръга на шегата. Наистина трябва него да го попитате. И какво другото? И с него ли искаш да живееш живота си? Какво ще правим с него си е наша работа? Няма повече да казвам. Тайна. Тайна, добре. Тайна. Всичко си разкривам, вече няма. Нататък вървим. Много успехи. Много те обича Андрей. Адски много се радва, че в България имаме изпълнители като теб. Кога ще излезе новия албум? Много чакаме вече, казва Андрей. Много чакаме. Те хубавите неща стават бавно. И тук има и сред пожеланията само кратки, лаконични, с усмивка мачка и Андрейче. Това е нещо като подстрекаване да бъдеш все по-добра и по-добра, явно. Да, така е лафа. Много харесвам сръбските ти проекти. Ще има ли нов такъв скоро? Ирена пита това. Зависи, ако имаме хубаво предложение, защо не? Ще бъде интересно Андрея да разкаже интересни случки от началото на кариерата си, Таня подканя. Как се чувстваше тогава и какво се промени от 2006 до сега при теб? Много неща се промениха. В началото все пак, когато си абсолютно никой, хората по различен начин гледат на теб. С годините човек, когато се доказва, естествено е хората да се променят мнението. Няма как от самото начало да очакваш всички да те приемат Добре. И да се радват. Когато ти още не беше известна, кои фолк певици харесваше и винаги ли си мечтала да бъдеш фолк певица или нещо друго? Аз много изпълнители харесвах. Десислава, може би, така много ми се набива сега в момента в главата, нали, да не излъжа. Доста изпълнители други харесвах. Обичах да слушам всякаква музика. Бях фенка на Марая Кери много. Също така. Всякаква музика обичах. А винаги ли си искала да станеш фолк певица, също да питат? Не, исках да бъда балерина. После ми казаха, че заради проблеми с краката няма да мога. И след това започнах да се занимавам с пеене, но точно за фолк не съм го мислила специално, стана в последствие. Ивелина те поздравява. Новата ти песен е тотален хит, много често я слушам. В Казанлък, в скоро време ще имаш ли участие? Вероятно Ивелина е от Казанлък. Трябва да проверим как е график. Не знам наизуст наистина всички участия.
Ели Милушева се представя като твоята най-голяма фенка и те поздравява. Благодаря. Много. Георги Василев те поздравява за новия проект, страхотен клип и песен с пожелания за успех и късмет и още хитове за напред. Благодаря. Сега трябва да си поживее най-добрата, но ще чуем ли друга песен през лятото и как ще се представиш? Ти осъзнаваш, че тук що пуснахме песен. И осъзнава, Георги Василев също осъзнава, че тая трябва да си знае. Но да попита лятото. И то, разбираш ли, лятото е дошло. Мои песни вече са готови, разбира се. Но аз лично сама искам да изчакам всеки един проект, да видя до каква степен той ще се разгърне, за да преценя да пусна следващия. За турнето доста питат. Говорихме доколкото знаеш, ти доколкото можеш да кажеш, каза, но предстои те първа да се решава кои изпълнители. Всъщност аз вчера разговарях с Любо Костадинов и към момента можем да кажем това, че все още няма официално потвърждение нито на градове, нито на дати за турнето, нито са започнали още преговорите с изпълнителите, които да участват в самото турне. Не е определено така. Си запознати от мен, да. Това е последното, което ми каза. Казвам го и на нашите зрители, за да знаят, че те първа ще трябва да очакваме такава информация, наред и с самите изпълнители. Да. Вие също ще очаквате. Мирослав Соколов поздравява ни в студиото. За Андрея, моите поздравления за най-добрата. Ще им бъде трудничко на колежките и колегите ти през лятото да те минат. Въпросите ми са: ще има ли музикален албум тази година? Песен от нов автор. Ето, по тая тема не сме коментирали. Песен от нов автор. Дали ще има? До сега не съм работила с него, да. Български? Не точно. Балкански. Да, балкански. Балкански, добре. Би ли се съгласил да напиша текст за теб и да се включа с вокали към някоя песен, Мирославе? Те знае вокалното. Зависи от текста, от вокалите. Алина те поздравява. За фен клуб и тя пита и много успехи ти пожелава. И Митко също. Планираш ли да направиш още някоя песен до края на годината на дует с Азис? Дует с Азис не сме планирали скоро. Разбира се, че планирам да направя песни до края на годината. Освен най-добрата, която излезе. За какво е бил скандала с Азис? Някакъв такъв въпрос много ме очудва. Иво Георгиев го задава. Да те попита как си, притесних се, когато от Сигнал съобщиха казахме, че се отлага интервюто заради температурата. Да. Съжалявам за Иво, че сме те притеснили, но така беше причината. За скандал нещо с Азис. Какво е имал скандал? Аз нямам със скандал с Азис. Ти си най-добрата певица, завинаги ще си в моето сърце, казва Иво Георгиев. Благодаря. Фен съм ти от началото на кариерата, ти казва Андрея. Фен така се е представил. И искам да знаеш, че те обичам и ще останеш в сърцето ми завинаги. Най-добрата е тотален хит и те поздравявам. Ето, очаква още един дует с Азис. На кой композитор смяташ да заложиш за следващите си проекти? Ти само за Кости ни каза и за... Да, и още ще ме искам. Много, просто го пазя в тайна всичко. Съжалявам, наистина не мога да издам. Здравей, Теди. П.С. Иванов пише: да ти кажа, че винаги съм те харесвал, без значение кой какво приказва, и най-силно ти се отличаваш от колегите си с стила си, с амбицията, с перфектно свършената работа. Най-добрата определено ще е един от хитовете на лятото, въпреки че клипът заимствана идея от Ана не знам си коя си, според мен се е получила доста на високо ниво, не е нещо, което ще излезе днес и ще се забрави утре. Това ти е била и идеята, да не е нещо, което ще се забрави утре. Какво ще ни разкажеш за родителите си? Поп-фолк маняк пита. Какво точно ги интересува? Другия път да бъдат по-конкретни. Какво искат да знаят за родителите? Точно да знаят какво ще им разкажа, да им го кажа, да им го покажа, както имаше един лав кот с тук. Да им го кажа, да им го разкажа. Какво ме интересува за ператките? Не са музиканти, това можем да кажем. Не са моите. Баба ми всъщност и прародителите ми са музиканти. Твой верен фен Коцето те поздравява. Струваше си чакането. Продължавай да ни радваш с нови хитове. Благодаря. Дует с Константин мислила ли си някога да направиш? На този етап. Коцето е страхотен, много го харесвам. Много е забавен. Винаги бих направила с него, разбира се. Участие имаш в неговото заведение. Да. Честичко. Да. Добър ли е купона там? Върви, голям купон става. Да.
И дуетия с Анелия. Много разхождат ни всичките ти колеги, Всички. така да се каже. Нали, караме ги по ред на номерата. Защо последните ти няколко клипа са разтегнати? Ето пак за това. Ми говорихме на тая тема. Песните от първия албум са прекрасни. Мислила ли си да направиш нещо с подобно звучение отново? А защо не е и балада? Първият ти Балада на албум, този етап, като че ли още ми се иска да заложа и вече малко по-трудно става да имаме време, нали? Пак ти казвам да правим такива песни като за душата, за нас, за удоволствие. Защото тези песни те не се въртат по заведените. Много рядко стигат до така масово по кръчмите и не ни възвръщаемост като говорите като ангажимент, който сме поели да направим и бюджет и така нататък. И трудно се възвръщат. Станаха малко по-трудни условията и много рядко вече човек се замисля за балада. Но естествено, ако ми попадне някаква хубава, винаги бих я направила. Ето парчето с Борис Дали. То не е балада, но е парче, което ми е харесва и така съм го направила. Просто не съм залагала на него. Какво трябва да се промени в по-фолк жанра? Можеш ли така да направиш така своето обобщение? Единственото, което, мое мнение, повече да се оценяваме ние самите. То може би идва от менталитета ни като нация. Повече да цениме успехите на хората, които се трудят, защото за всеки един продукт, за всеки един успешен продукт, всъщност за всяка една работа, която някой от изпълнителите ми се е трудил да свърши, стои много усилия, много лишения, много напрежение, наистина. И много малка възвръщаемост. Това трябва да го знаят хората, че ние не седим и просто, защото някакво правим и толкова ни е скучно и ще направим на песен и клип. Всичко е толкова на границата, едва дори някой път може да кажа, че няма избиване. Защото някой наистина много искаме много нещо да направим, толкова много искаме да зарадваме почитателите си, че някой път дори не премисляме разходите дали са в нормалното, което е за нашия жанр, за нашата държава, за възможностите, които имаме като избиваци по заведенията и така нататък. И трябва да се цени това нещо. Според мен трябва да се уважава и да се подкрепяме. Ние изпълнителите да се подкрепяме и феновете да се радват. Не да чудат как да оплюят едната певица, заради защото са фенове на другата, защото те така не допринасят на певицата. Нищо не допринася това нещо. Напротив, създава се едно изкуствено напрежение и конфликт, което е напълно излишно. Добре, преди години ти, когато си слушала поп-фолк, още преди да станеш действащ изпълнител, така ли е било? Тогава май не беше на мода това да от единия лагер феновете да плюят изпълнителката. Аз не съм била свидетел, като съм била, може би, моите детства. Да. Кой как и какво се е случило. Знам, че имаше още тогава прекрасни песни. Някакси хората всъщност повече излизаха по заведенията, повече се забавляваха, нали. Сега малко по-така положението, нали, по-различно е, знаеш как. И като цяло казвам, не е задължително аз отида някъде да пея, аз го виждам дори като излезе като потребител, като консуматор в заведението да излезна да се забавлявам, виждам, че не е като преди, преди хората повече се забавляваха и така нататък. Това е разликата. Може би това промени мисленето на хората и по-негативно се превръща, за съжаление. И ми се иска по-позитивни, въпреки че знам, че е трудно човек да е позитивен, когато нещата не са такива, каквито му се искат. Но повярвайте ми, не на нас, всичко ние изпълнителите, както така изглежда отстрани. Нещата са много по-различни. И хубаво да го споделиме това нещо, за да не си мислят хората отстрани, че сме изградени от някакви емоции, които ни водят и искаме просто така да правим. Много се стараем за всяка песна. Аз лично много в душа не спа, сънувам постоянно песните си, сънувам постоянно клиповете си, не спа по цели нощи. Дори след като излезе един клип и една песен и 50 човека ми казват, че тя е прекрасна, аз се викам ужасна. Как можах да я направя? И след 2 дена осъзнавам, викам, не бе, хубава е. Това е един вид вече, как да ти кажа, човек изпада в Това е нагласа някаква. Да, делирам, в която ти самия вече не знаеш каква оценка да си дадеш на себе си. Аз представих ли се добре? Аз изложих ли се? Не, аз изложих, трябва да съм по-добър. После викаш, чакай малко бе, до кога ще се чуда по-добър да бъда, колко по-добър от това, няма да стане по-добро от това нещо. И почваш постоянно, и това е един постоянен дебат, който ние водим с самите себе си, отделно на цялата работа, която работим и всички екип, който се влага вътре в това и работи, защото за да се изготви един проект, много хора участват вътре в него и всички гледат да са солидарни към изпълнител и да по някакъв начин не само да се свършат заради хонорар работата,
ами да го подкрепят. И затова е много важно и хората, които работят около мен, да са мои приятели и да се намираме, как ти го кажа, в езика, да се намираме в отношението към живота и към изкуството като цяло. Кога ти е било най-трудно да си поп-фолк певица? През тези колко? 6 години ли вече станаха на сцената? 7. Трудно ми беше, когато осъзнах, че когато отидах в чужбина и хора, които в този бранш, музикалния бранш, не говоря за поп-фолк, за музикалната индустрия, която е на световно ниво, гледаха на мен като изпълнител, който направил хубави проекти, който има хубави неща, който може да се развива положитивно. Докато тук хора, които са под същия статут, само че българи, гледат с една неприязна, защото си поп-фолк изпълнител. И те това ми беше трудно да го приема и да го... някак си има едно объркване, да, подценя. Защо навън не ни приема така, както тук? Защо хората не ни делят поп-фолк, поп... Те казват, тази музика е много хубава, върти се по нашите радиостанции, тук хората я слушат, много е добре. Заповядайте, искаме да ви направим едно интервю, искаме да ви завъртим по коя си телевизия, защото има интерес към вашия продукт, той е добър, качествен, няма нищо срамно в него, саунда му е добър, качеството на клипа е добър. Защо да не го покажем? Това е. Черното е черно, бялото е бяло. Не. Защо така? Ма този жанр, то се носи името на този жанр, че е такъв и така, защото така някой е казал, че е така и така. Окей, вярно, има много костеливи. Не може всички да сме под общ знаменател, обаче. Не е честно за хората, които наистина се влагат и се стараят. Колегите тук от поп-музиката, от хип-хоп, от гилгите, не ви ли приемат вече по-добре? Има много, които ни приемат. Има много, които приемат изпълнители, които са качествени. Например, аз съм го виждала. Има хора, които не ни приемат. Това е абсолютно нормално. Това е, какво да ти кажа? Това е. Новите изпълнители, които атакуват сега поп-фолк сцената, как смяташ? По-трудно ли е име на тях? Много по-трудно. Предишното поколение, към което вече си ти, защото 7 години си е, кажи речи, един друг цикъл, тогава по друг начин може би са се случвали нещата или са ставали популярни песните? Според мен е много по-трудно, защото много се дигна нивото на продукцията. Това е мое мнение и мисля, че е мнение на доста фенове. Като цяло има доста клипове, които са си на световно ниво. Не говоря за моите, говорите, аз за мен не искам да говоря, говорите на много мои колежки, аз виждам страхотни клипове, които на по MTV могат да се завъртат. Абсолютно без никакво притеснение, са си на високо ниво. И това нещо много дига летвата, адски трудно. Адски трудно, това са много силни вложения. И според мен тази гледна точка е по-трудно от преди. Какво оставяш в миналото безвъзвратно? С какво се е сбогувала, така да се каже? Ами, с личния си, собствения си живот, да отида някъде без хората, да ме сочат и да знаят и да ме напишат всъщност къде съм седяла и какво съм яла. Това със сигурност не мога да си го върна. Имайки пред, че дори да спра да съм фолк изпълнител, човека до мен също е доста популярен и покрай него няма как. Нещата, не знаеш как е, когато половинката ти е популярна и ти самия покрай него пак, дори да не съм поп-фолк изпълнител. Така, това никой няма да се върне обратно. Със сигурност. Останахте си верни и това е най-хубавото. Кога ще има сватба, защото видях и такива въпроси в личния ви живот и така нататък. Хората обичат да се... много тежки неща ни предстоят и на домата. Смятам, че на него му предстои много сериозен момент в кариерата, както мене винаги си ми предстои. Аз когато и да ме погледнеш, винаги ще ми е много сериозно на мене. Но това си съм си аз и може би като прескочим този момент, тогава ще почнем да говорим за по-сериозни неща, но важното хората да са заедно и да са щастливи. Това е основното. Добре. Един подпис няма те направи по-щастлив. Добре. Кое те прави сега щастлива? Нови ми проект. Най-доброто. Благодаря ти за това интервю. Успех ти пожелавам.